Над слова на изложбата е «Не умира от невежество». Тя е предоставена от Благоевградския обществен орган за борба с наркотиците. Съдържа пана и снимки с информация за пагубните последствия от дрогата. Експозицията се посещава всеки ден по график от ученици от разградските училища. Сред експонатите има стъкленици с бял и черен дроб след прекарани тежки заболявания, които са последица от наркотична зависимост, крупозна пневмония, цироза и рак. Някои от експонатите са дори шокиращи. В една от стъклениците е показан увреден човешки зародиш от наркозависима майка. Предоставена информация как влияят върху човека отделните видове наркотици – марихуана, опиум и барбитурати. На изложбата има много материали за инхалантите, за екстази и, разбира се, за хероина. Интересна е също информацията как се разпознава наркоманното поведение, кои са етапите на формиране на зависимост от наркотиците и в кои центрови институти наркозависимите могат да получат навременна помощ.